Медици от Центъра за спешна медицинска помощ в София излязоха на протест. Те организиран от Национален синдикат защита. Според тях в спешния център има репресивни мерки, непрекъснато искане на писмени обяснения по доноси, наказания и лишаване от допълнително материално стимулиране от директора на центъра доктор Георги Гелев. От Центъра за спешна медицинска помощ излязоха с позиция по случая, която гласи, че това са нападки и недоказани твърдения от страна на синдиката, както и че Министерството на здравеопазването извършва проверки по сигналите им. А докато не се оповестят резултатите от проверките, Центърът за спешна медицинска помощ София ще се въздържи от коментар. Сега включваме на живо Георги Карамфилов, който следи протеста и ще ни разкаже повече. Здравей, Жоро! И затова искаме да знаем дали справедливо се разпределят. Имам информация, че на администрацията, още един път го казвам, бонусите и заплатите са много по-високи, отколкото на лекарите. Тук все пак е Център по спешна медицинска помощ. Информацията, че те получават по-големи заплати от министъра на финансите. Това искаме да се провери и да видим и защо се получава. И да се промени най-вече. Да се промени. Извинявайте, господин Митов, в момента сте наживо в ефира на Нова Нюс. Може ли отново да повторите доводите за зрителите на Нова Нюс наживо в момента? Основното е тормоза, който се упражнява върху тези хора. Имам наблюдение от една година насам. Непрекъснат тормоз над хората и абсолютно неоснователни наказания, които водят до санкции. Тези хора са лишени абсолютно несправедливо от бонуси, които трябваше да получат за Нова година. Това е причината и от това искаме да се намеси принципала, министъра, да запти по някакъв начин този директор, който се държи арогантно, не зачита законите, явно управляващите в момента стоят зад него и те са съпричастни към това, което се случва в момента. Това е абсолютно недопустимо по този начин той да се държи с колектива. Казва, че заплатите са много добри и е така. Защо тогава липсват 10 човека в Центъра по спешна медицинска помощ и липсват кадри? Защо? При положение, че се получават такива добри заплати, защо 200 човека са по-малко и никой не иска да започне работа? Нека да уточним обаче, че това е индивидуална протестна акция от страна на господин Валери Кузманов. Да. А как точно подкрепят останалите? Еми, ще разберете от утре как го подкрепят, защото вече в централата започват да пристигат писма в знак на подкрепа от другите наши синдикални организации, не само в здравеопазване и в металургия, машиностроение, химия, които по определени филиали и центрове, ако няма разрешение до утре след обяда, започва гладна стачка в абсолютно всички центрове в цялата страна. Тъй като КТ подкрепа нападнаха и директно вас, всъщност подобно противоречие между два синдиката, не омаловажава ли всъщност тази протестна акция? Ма те кого представляват и не ме интересува мнението на подкрепа. Никой не ги е карал. Очите на обществеността говоря. Ама никой не ги е карал да ни подкрепят. Никой не им иска мнението. Те да си седат в топлите кабинети, да си пазат работодателите и министъри, да не се занимават с нас. А защо ви нападат тогава? Това искаме да разберем. На какво се дължи тази нападка? Вие защото не сте се обръщали към тях. Квачката. Само да се представите и вие. Милена Атанасова, съм си заместник. Заместник-председател на Синдикат защита. Това, което искам да кажа, че КНСБ и подкрепа са като пилци под квачка. Квачката е Гелев. Другото, което искам да обърна внимание, е, че, например, това, което искаме ние, не е защото го иска. Просто Валери Кузманов, като работник и служител на ЦСМП София и като български граждани, това, което искам и аз като български граждани, как се разходват публични средства. Колко хора общо сте в тази протестна акция? Може ли да те за момента, дай Боже да е само Валери. Аз това се моля да е само Валери. Да няма повече. Защото има заявки от цялата страна. Защото системата е толкова продънена. Толкова е на дъното, че хората просто ще изригнат. И опасното е, че са малци на тези, които останаха да работят в спешните центрове и да се грижат за спешната помощ в страната, а ние ги губим, тероризират ги и ги репресират такива директори като Гелев. Добре, какви са наказанията? Всъщност, защото аз така или иначе не разбрах. Не знам дали колегите разбрах, аз не разбрах. Аз ви казвам. Дайте примери на хората. Да, давам конкретен пример. Дават му заповед, дай писмено обяснение. Последните въпроси. Две точки. Няма въпрос. Просто психологически тормоз. Само да дава. Психологически тормоз.
А, ето го, човека го казва. Имаме вече колеги, които те го казват. Нали, друг, на друг човек, на друг шофьор му казва. Ти как си, дай писмени обяснения, защо дръзна да събудиш спящите си колеги от екипа. А да ви попитам... Това само към шофьорите ли? Точно това искам да питам. И медицински сестри има ли всъщност и лекари? Имаше сутрита, бяха тук. Лекарите, които да са... Бяха сутрита и медицинска сестра и лекар даде изявление. Да, да, бяха, дадаха изявление. Тук бяха и 3 човека. От 3000 души в организацията, половината са лекари и сестри. Вие отново се хващате, и това го правят и казионерите, че едва ли не това е протест на шофьорите. Не, просто е съвпадение, че Валери Кузмаров представлява организацията. Ми ние в момента съжалявам, че ги няма лекарите. Видите, че се водят дела с години срещу лекари, които, разбира се, Делев не е спечелил нито едно дело. И в момента, заради това, че човек е казал, че му е малко бонуса, го съда за уронване на авторитета и престижа. Хората ги е страх да излезе, защото утре ще бъдат уволнени. Направете една справка да видите от началото на година колко хора са напуснали, колко хора са несправедливо наказани. Тези наказания на практика изглеждат дребни, но ги лишават хората от допълнително материално стимулиране. Изработена е една порочна система, който никой не може да разбере. Ей така, просто днеска решавам, наказвам те 1000 лева, точка по въпроса. Господин Митов, в крайна сметка тези хора, които подкрепят господин Валери Кузманов, реално те ще продължат ли своята работа? Ще продължи ли центъра да работи въпреки стачката реално? Няма стачка. Няма стачка. Има едноличен акт в момента от Валери Кузманов. И ако не знаете, да ви кажа, стачката в България е забранена. Това е след 35 години демокрация. В България стачката косвено е забранена. Защо? Защото в член, сега да не го цитирам по памет, примерно 40, пише, че стачката е законна, ако работодателя каже да. Това го няма в нито една европейска държава. Тоест, точно поради тази причина, като чуете, че някой ви говори за стачка, може да му кажете, че не е във ред или не познава закона. Така че може да има протести, може да има всякакви извън законови... Все пак ние ще спазим закона, нали, за да не предизвикваме някои странични явления. Ето, притесняват се тук, че пречим не еди кой си, ние на никой не пречим. Но стачка в момента няма. Не дайте да казвате, че има стачка, защото закона ни позволява да има. Как Гелев ще подпише да има стачка? Той е в негови ръце. Но ще има протести. И ще има протести поради това, че министъра излъга 7000 души, работещи в сферата на спешната помощ. Миналата година, август месец, той излезе в медиите. Върнете си назад лентите да видите за какво става въпрос. Каза, първото искане на синдикат защита е изпълнено. От нова година центровете стават първа категория. Няма такова нещо. Министър излезе и каза, с новия бюджет ще настоявам за 20% увеличение на заплатите. Не си мърдна пръста. Отново излъгани. Обеща увеличение на купоните за храна. От 15 години са на 2 лева не е променено. И това е излъга. Същевременно Гелев продължава тук да говори празни приказки и казва, ами аз ако ви закупя работно облекло, няма да ви дам ДМС. Тоест той е задължен да закупи работно облекло. И не само в София, в половината от центровете в страната липсват средства за работно облекло, което работодателят е задължен да подсигури, а същевременно Министерството не подсигурява пари. А вие имате ли от последната си среща комуникация на здравното министерство? Последно. Последно срещата беше в петък. Тази проверка е ясна. Ще завърши с следното заключение. Законно е, но не е морално. Институциите в България не работят. Или изпращат като бухалка, ако искат с някой да се разправят, когато подадем сигнал. В България до сега от тези проверки сочат, че няма престъпления, няма доказани абсолютно никакви. До сега ние все едно си нямаме друга работа и напразно обвиняваме такива ръководители и така нататък. Но на практика се вижда, че проблеми е в цялата страна, но институциите на работите. Ние ще се борим, институциите най-сетне е време да заработят. Искам да добавя нещо. Може ли? Значи, бяхме излъгани от депутатите, от министри, до кога? Това са 4 години и лъжат за тази категория. Излъгаха ни, че ще ни дадат 20% от нова година парите. До кога ще ни лъжат? Какво правиме? Поне да се погрижат 7000 човека, не сме 100 милиона.
първа категория, всички хора искат, за да могат да дойдат млади хора да работят. Ние изнемогваме. Тук вече се разболяхме. А тук работят пенсионери 70 години. Значи, първа категория са горе на компютъра, които стоят 112. Нали всички сме под 112? Защо не ни направят и нас? Било трудно. Кое е трудно? 7000 човека. Значи, няма да дойдат млади хора да работят. Всички сме с дископатии, наприхме диабети. Всичките вече почти сме болни. До кога ще издържи тази спешна помощ? 1-2 години и приключва. До кога ще ни лъжат? Слави Михайло Димитров се казва, шофьор на трупна кола. Това беше протеста на въпросния човек Георги Кузманов пред Центъра за спешна помощ София. Разграничават се другите синдикати. Това е много любопитен момент. КНСБ и КТ Подкрепа. В писмо, между другото, КНСБ казват, че категорично се разграничават от разпространяваните манипулации от страна на национално непредставения, цитирам тяхната позиция, синдикат защита. Чухте остри думи от тяхна страна. Стоят доста въпроси. Не случайно беше зададен въпрос за това колко човека всъщност протестират, колко човека застават зад въпросния господин, който ще се подложи на гладна стачка. Ключа обаче тук може би е в резултатите, които очакваме от проверката на Здравното министерство. Всички тези сигнали от синдикат защита